че всичко завърши успешно. Така че в днешния ден това село празнува три празника едновременно. Първо, това е третия ден на рождественските празници. Второ, това е храмовия празник, защото днес Светата Църква почита паметта на първомъченика архидиакон Стефан. И третата радост наша и празник наш е именно това, че ние извършихме обновлението на този храм. Ще ви кажа няколко думи накратко само за светия архидиакон Стефан, който е първият мъченик за вярата Христова. Сам Господ Исус Христос беше предупредил своите ученици: ако мене гониха, и вас не гони. С което той искаше да ги подготви за това, което ги очаква след Неговото възкресение и Неговото възнесение на небето. Тоест, изпълнявайки заповедта му да проповядват Евангелието на всички народи, да знаят какви ще бъдат гонени, обругавани, преследвани, убивани. И всички апостоли, ученици Христови, които съпътстваха Господа Исус Христа по време на Неговото земно служение, погинаха мъченичество. Единствено любимият ученик на Господа Исус Христа, свети Йоан Богослов, доживя до преклонна старост. Но всички останали завършиха чрез мъченичество. И първият мъченик за Христовата вяра е именно свети Стефан. Той е първият дякон на Христовата църква. В началото на живота на Христовата църква са съществували само апостолите. И когато те са устройвали православните общини, Христовите общини, те са получавали различни приноси от храна, от пари. И е трябвало самите те да разпределят всичко това между бедните, вдовиците, нуждаещите се. На едно от моите посещения в Иерусалим, да посетим мястото, където именно този пръв мъченик на Христовата вяра е погинал на това място и издигнал храм, именно в чест на светия архидиакон Стефан. Като вкусно от тях, защото на Тебе слава и чест и на светия първо мъченик архидиакон Стефан, те се предложиха от Твоите раби за тяхното телесно здраве, душевно спасение и благополучно преуспяване на живеещи при бъдещи благочестивата вяра. И тъй, благи Боже, изпълни всичките молби на тия, които извършват този спомен. Нека той да им бъде за спомен. Даруй им наслаждение своите вечни блага. Заради молитвите на пречиста Владична наша Богородица и Пресводева Мария и на светия първо мъченик архидиакон Стефан, чиято памет извършваме днес, и на всички Твои светии, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко Божие, и за това прославим, което от Тебе осветено и благословено, да и ние да се насладим на Твоите блага, защото Ти си истинската храна и подателя на благата. Затова да Тебе въздаваме слава с безначалнието Отец, Пресветия Плакичко, Свят Дух сега всякога и във веки веков. Освещава се Той курбан чрез посвеща светен вода в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Освещава се Той курбан чрез посвеща светен вода
В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Освещава се този курбан, чрез пръстът след го дава в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Долгоденствено и мирно житие, здраве же и спасение, и всем благо и поспешение подай Господи, високо преосвященнейшему Отцу нашему, Амвросию, митрополиту Ростовскому, с Богом и опастом и клиром и сохрани его на многая лета. Благочестивому и православному българскому народу правите син Христ и Христово воинство на многая лета. Святаго храма сего и всех живущего Есисейсе, подаши Господи здраве же и спасение и сохрани на многая лета, на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, Владыки нашего Господи, Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Аминь. Сега високо почва иконката ще разреде. Нафората, един от отците ще разреде по една иконичка, имате благословен от него високото свещенство. Отец Боян, който е вашия евангелски свещеник, вече той ще ви поръси, за да го знаете, да го познавате и вече той ще ви каже това, ще да бъдете да ви каже. Знам, че има и други, които също са дарявали. Много моля, няма защо да се притеснявате, да вземете да се запишете имената за кои сте, може би да пуснем и грамоти на тях. Нямахме имената. Аз не вярвам, че само човека е срок. А и другото нещо, което може би го знаете, лептата, т.е. това, което се дава на църквата, не се измерва в количество, а в желанието. Дори и малкият, който е дал малко, също заслужава своето уважение и своята благодарност. Така че моля тия, които също са дали, да не се притесняват, да се запишат. Може би най-редно е да се напишете имената при отец Боян. Чакай,
И такова за... Yeah.